Частично бедствено положение заради градушка е обявено в 3 новозагорски села. Щетите по имотите и земеделската продукция са сериозни. Дания Танасова ще ни каже овладяна ли е ситуацията. Борислав Лазаров следи къде продължава да вали и до кога. Първо към Дания и обстановката в Новозагорско. Здравейте, поне още няколко дни ще остане частичното бедствено положение в новозагорските села. Казвам ги още веднъж, Бял кладенец. Там ситуацията е най-тежка. Щети има буквално във всеки дом и във всеки двор. Пет могили и Новоселец, но днес видяхме, че щети има и в землищата на много други села. В Бял кладенец, Пет могили, хората ни посрещнаха със сълзи в очите и казаха, че напомнят подобна стихия. Обяснението дойде от регионалната дирекция за борба с градушките, които дадоха параметри на облака вчера, който се е стоварил върху тези села. Той е бил огромен по техните думи, с височина 12 км, фронт 20 км във формата на запетая, което показва, че има суперклетка. Това каза за BTV Даниела Мушкова, директор на регионалната дирекция за борба с градушките. Е най-важното накрая. Тези села с най-много щети не са в обсега на противоградовата защита. Там изобщо няма изградена наблизо ракетна площадка, което до някъде обяснява най-тежките и сериозни щети. Всичко от днешния ден събрахме в следващото видео. За 15-20 минути почна град, ядър и гледайте. Бедствието оставя следи навсякъде в Бял кладенец. Дъжд, ураганен вятър и градушка се изсипват в късния следобед. Аз стоя и тук само и гледам. По едно време погледна, викам, всичко надупкано. Градина, цветя, оранжерията голямата, всичко картофи, лук, чесън. Погром е. Важното е, че няма наранени хора. Отнесени керамиди, счупени стъкла и паднали дървета има навсякъде. Най-големи са загубите за земеделците. Може би 500 600 000, някъде там. Пшеница, слънчоглед, царевица. За съжаление, този труд, който го положихме, цяла година го чакаме това нещо, всичко се унищожи за няколко минути. Според местните, противоградовата защита не е ефективна. Според вас стреляли са достатъчно? Щом има такива щети? Това е безобразие, пълно безобразие. Площадките на територията на община Раднево, защото там дойде облака, са стреляли. Нашата площадка в Любенец също, около Събрано, но за съжаление най-вероятно не така е било по-голямо предизвикателство пак от природата. Има топчета по 450 грама. Поражение има и в съседното село Пет могили, където напомнят подобно бедствие. Най-малкото беше колкото едно яйце. Просто беше нещо ужасно. Системата за